Опа, здравейте! Сега пак ще ви покажа едно местенце хубаво, дето така горе-долу излизат по-видими люспички. Ето тук едни корени, които са подкопавани отдолу. Това е глина. Там се вижда даже къде е прозрачната вода. Ето от тук взех вече 3 проби и винаги дава по някоя друга хубава люспа. И сега ще гребна да видите и вие какво ще излезе. Ето го въпросното местенце. Ето отдолу как се вижда самата глина. Ето, малко по-жълта така. Сега ще сложим само едно сито. Така да. Сега ще го закараме да видим какъв е късмета, по-специално от това нещо. Какво ще излезе? Ето типичният жълт цвят от глината, как боядисва водата. Ето го какво ще излезе, само да отидем на слънце. Така е малко по-добре. Ето. Хем са две. Ето даже и още една се появява. И няколко дребнички. Ето това е над глината. Много тънки люспи, обаче поне малко така може да си оплакнем окото. Ето това излиза над глината. Успех! Късмет ви желая!